Celina, etwas lebhafter, please. Ich habe nicht ein ganzes Leben lang Zeit. Eigentlich ist der Großteil wohl schon vorbei. Ich bin 38. So far I've told myself there's time. Каде е принцип? Каде ми е творец? Where is the beautiful life I've been working for so long? Ich will keine Freiheit. Ich möchte, dass mich jemand versklavt. Hey, hier bin ich. Finde mich. I imagine my future as a bicycle. I mount it and I start riding it. Ето сега трябва да се случи чудото. Es ist höchste Zeit. Жената навлизала все по-навътре в гората и се изгубвала все повече. Тогава започнала да вика неволята. Вместо неволята обаче, от едно дърво слязла психоложката Колет Доулинг и обяснила на жената, че има комплекс пепеляшка, защото се страхува от собствената си независимост. Подсъзнателният купнеж, по това другите да се грижат за жената, се базирал на страха от независимост. Затова жената се съмнявала в собствените си компетенции и връзките с партньорите й не функционирали, но въпреки това, тя не смеяла да ги прекрати и да започне на чисто. Жената започнала да рони горчиви сълзи и продължила да търси път в тъмната гора, а психоложката изчезнала яко дим.